И здравейте хора, аз съм Дарил Георги и добре сте дошли 5 дни по-късно качвам това видео в новият ми канал Дарил Георги 2. В това видео ще реагирам на абонатите си в не абонатите, а моите абонаменти като цяло в моя канал и ще оценя каналите на тези ютубъри. Първия ютубър, с който като цяло започвам, хора, е Кралски. Той е уникален ютубър, има милиони, хиляди абонати, както виждате. Има 13 000 абонати, 335 видеоклипа общо с шортовете. Има описание на канала, което е тъп хейтър, и това са неговите социални мрежи, в които може да го последвате, да влезнете в Discord сервера му, да се абонирате за шортс канала му, да влезнете в неговият терц, или как се нарича това приложение. Той е Марто Георгиев, както виждате, под прякора Кралски, уникален ютубър, 100 000 абонати направи, хейт, прави доста годин хейт между другото, ево му права на човека. Продължаваме към вторият ютубър, който може би е доста така малък ютубър, даже доста малък, и момче от моето бивше училище, което беше миналата година 5-ти клас или 6-ти, не, 5-ти е бил 5-ти, сега е 6-ти. Той се казва Пепи LL, да. Има 12 абонати, 8 видеоклипа и описанието му е: който се абонира 10 години късмет. Има главно 18... Не, колко имаш? 8 видеоклипа. Двата от тях са на Brawl Stars, които не са много известни на човека. Играел е FIFA 25. Тук някакви прогнози за нещо си там, аз не знам тази игра, даже аз съм чувал, но не играя. Завърнах се малко FC Mobile, преди 3 дни качи. Главно качва шортове в канала си, ето такива, на футболисти едити по-точно. На Кралски бих му дал 10 от 10, защото е легенда като цяло. На Пепито бих му дал 6 от 10, защото има малки критики и все пак е дете в каналът му. Не едитва хубаво, като псуване, слагат цензура, и това е доста голям проблем за каналът му като цяло. И се надявам да го поправи и нещо, защото ако не го поправи, ще бъде баннат или каналът му ще бъде изтрит като моя, този канал Дарил Георги, за който можете да се абонирате още сега в този един момент, да натиснете камбанката, или това видео ще бъде качено когато каналът ми ще бъде изтрит. Но това са всичките видеа, които съм качвал. Надявам се да са ви харесвали, да сте ги гледали с мерак, желание. И да, продължаваме към следващите ютубъри, или следващият ютубър, който е Кучето Дона БГ Про, моят приятел, моят партньор в гейминга и добър враг на Гошо Мастър БГ, или Геоникшо, или Джордж Мастър, или как беше там, Shadow Джордж, или колко беше нейма, той си ги променя по 1000 пъти буквално. Кучето БГ Про е мой приятел и той е на 13 години човека, качва контент, има описание, има така: здравейте хора, аз съм Кучето Дона БГ Про и тук ще качвам игри от типа Brawl Stars, Minecraft, GTA 5 и още други. Абонирайте се за моят канал, както и за Mr. Video Games 145, който умря отдавна между другото. Тук му е Roblox акаунта, този канал, в който ще кача видеото главно, в момента се казва Кучето БГ Про, но ще го променя на мое име, както знаете, от онзи клип на Brawl Stars, където ви бях казал. Тъй че, да, първото му видео на Кучето е главно на истинската Грани, в което той говори и играе преди 9 месеца.
второто му е за Brawl Stars, но вдига за Squeak, Minecraft Survival 4 минути, GTA Стрелба с хората от Лос Сантос, епизод 1, Кучето SMP сезон 1, това е моят първи специален SMP сървър. Трейлърът, Кучето SMP сезон 1, епизод 1, къщи и магазини, Кучето SMP сезон 1, това е истински SMP сървър. И тук той го нямаше дълго време и качи видео, завръща ли се Кучето BG Pro в YouTube, истината след дълга пауза. Събра 243 гледания, което е буквално нереално хора за неговият канал, но по някакъв начин успя. Качи стила Brainrot Scam, много пари, много Brainrot и много смях, което беше така наистина. Minecraft Hardcore епизод 1, първия ден оселяване Кучето BG Pro. Много як епизод. И вчера, т.е. преди един ден, в четвъртък, качи играя грани за пръв път, ще избягам ли? Което беше много яко. Преминаваме и към четвъртият ютубър, който всички го знаем в социалните мрежи, Алфа Алекс. Братът на Криската, точно така. Това е братът на Криската, хора, уникален ютубър. Пожелавам му късмет, дано скоро стигне 1 милион абонати и да взриви интернет системата, както и Криската да ги стигне скоро и всички други готини ютубъри, освен Дани Студио, разбира се, брат. Не искам Дани Студио да стигат 1 милион, искам да спадат, супер много да спадат буквално. Аз съм Алекс и добре дошли в гейминг канала. Много яко описание, браво братле. Първото видео на Алекс, както знаем, е пранквам големия ми брат Криската в Fortnite. Направо полудя, което си е така между другото. Събрал е 5500 да, 5053 общо гледания. Не, 553 000 гледания. Майко, човека направо взриви интернет с първото видео. Чакай, че аз забравих за оценките на каналите. Значи на Кучето, тъй като е малък ютубър с 43 абонати, ще му дам 7 от 10. Има критики буквално в неговия канал, които са когато и той псува, не слага много цензура, не едитва добре по някой път, но сега се научи да едитва човека, едитва на 180p плюс 60 като мен главно, и това е интересно за аудиторията. Но някои видеа леко си има критики човека, много слага музика според мен. Трябва да я намаля примерно на 10, 11, 12 звук, а той е увеличава сигурно на 20-30 и затова много тихо му се чува гласа. Алфа Алекс бих му дал 11 от 10, защото човека много добри абонати, много добри гледания, няма критики в каналът му, качеството му е топ и винаги видеята му са забавни, което трябва да е принцип така. Преминаваме и към чакайте, 1, 2, 3, 4, 5. Петия ютубър е Ивайло Харт. Явно аудиторията в новият ми канал няма да го знае, но да, Ивайло Харт се казва. Този канал е приятел на Зрънчо 8. После ще видите и Зрънчо 8 тук, разбира се. Това е приятел на Зрънчо 8, който наскоро създаде YouTube каналът си и има уникално описание. Ивайло Харт е български гейминг канал. Тук ще видиш яко геймплей, екшен моменти, без скука. Абонирай се и играй хард. Welcome to Ивайло Харт. Тук е на английски. This is Bulgarian Gaming Channel with hard gameplay, action and boring moments. Here you find intense gameplay, epic moments,
Pure Gaming Energy. Subscribe if you are like real gaming. If I hard, play hard or I don't play. Да, буквално това е превода на това тук, което, нали, интересно го е направил човека. Първото му видео е Minecraft, но светът се разширява с всяко постижение. После направи стила Brainrot, епично начало, нова Roblox поредица. Първото му видео събра 126 гледания, второто 91, третото на играя в 100 SMP, Creeper и навсякъде Minecraft Survival, 115 гледания, уникално. И най-новото му видео, откраднаха ми всичките Brainrot и стила Brainrot Roblox, 47 гледания, просто уникално. 43 абонати е човека като кучето. И той също е слаб канал, тъй че ще му дам 6,9 точки, защото едитва хубаво и едита му е брутален, тъй че има забава, има увлечение във видеята, така залюбяват те да ги гледаш. В смисъл, това е цялата работа. Преминаваме и към седмия ютубър, именно Запулката. Запулката, братле, много ютубър, участва в пакта, участва в много неща, участва с много ютубъри, с Shadowfox, с Shadowhex, с още доста популярни като цяло. Има човека 300 т.е. 35 и 35 и 1 хиляди абонати. Тъй да го кажа, може да е 35 и 100 хиляди абонати и 351 хиляди абонати. Би трябвало така да е. Това е вторият канал, тук ще има доста интересни и забавни клипове, няма да има график за качване, а ще качвам когато имам време, така че абонирайте се, живи и здрави. До всяко описание. Новото му видео е събрало 15 000 гледания. Първото му видео е Minecraft, но си разменяме местата. Уникален ютубър. Преминаваме и към другия, даже да му дам оценката, ще му дам 8 от 10 на Запулката, уникален човек. Преминаваме и към Зрънчо 8, да. Приятелът на Ивайло Хард по-горе. Този ютубър е от една година тук. Както знаете, леко копира един друг ютубър на име Зонеката 8, който аз съм гледал. И сега, тъй като той си пусна видеята частни, не мога да го гледам. Той е малко тъп, нали? И той започна каналът си на 11.11.2024 година. Описанието му е така: здравейте хора, най-накрая имам мой канал. Моля, абонирайте се за стримове от 19.30 и 20 часа де факто. 100 абонати навършени, 200 не, 300 не, 400 не, 500 не и 600 не. Това всичко, което виждате, е целта ми за абонати. Разбрахме, братле, няма нужда да го спойваш даже. Това е тъпо, което си написал. Контентът ми е супер, честен, без копиране и без хейт и без чит. Абе, дали е без копиране, малко не е тъй, ама да. Първото му видео на човека е: здравейте хора, превзех канала на мой приятел и ще цъкаме Minecraft. Честита нова година на всички. Брате, пропуснал си буква и това е правописна грешка, между другото. Не се пише честита, а се пише честита с е. Да ти го кажа, нали? Нека да видим другаде дали си написал, на друго място дали си написал грешка. Превзех канала на мой приятел и ще цъкаме Minecraft. Аха. Тук не е на другите, окей. Пореден Minecraft стрим.
Малък Майнкрафт стрим, копаме в пещерите и търсим вилиджери. Тестваме рандом Майнкрафт неща в някакви светове. Малко тъпо, но actually той събра 127 абоната и има 80 видеоклипа, което е уникално като цяло. Бих му дал 7 от 10 и на него. Продължаваме към следващия ютубър, който е Рачката. Рачо, братле, уникален ютубър. Има 13 003 000 абонати. 257 видеоклипа и описанието му е просто: здравейте, това е моят бизнес имейл за връзки, пишете на него. Да. Социалните му мрежи, в които може да го последвате: Discord сервера му, Инстаграма, ТикТока, Твича. Всичко да последвате, да се абонирате, да лайкнете. Видеоклипове. Не бе, аз какво цъкнах, бе? Абе, брат, аз нещо тук цъкам за... Между другото, той беше спрял да качва. Беше качил, той стана известен заради мен преди 6 месеца и преди няколко седмици се завърна. Мисля, че след тая седмица, която ще кача, т.е. след цялата седмица, където ще мине, за да ми изтригат канала, ще кача това видео. И там ще са 3 седмици на това видео, тъй че третата седмица тогава ще му бъде. Сега е на 2 седмици видеото. Завърна се човека в Brawl Stars. 664 гледания, уникално. Мико Макс ранг, 378 гледания. Интересно. На Рачо бих му дал 8,8 оценка на канала. Много добър ютубър. Продължавам. Пожелавам му късмет за напред. И продължаваме към следващият, който е Shadow George, по-познат като George Master, или още кринч момчетата в интернет. Като цяло знам за него, че участва в една драма срещу Зунеката 8, който Зрънч 8 копира и направи доста като цяло тъпи неща там. Беше го псувал на един стрим, беше направил една супер отвратителна къща в неговият сървър и даже хора, не знам как да ви го обясня, но по някакъв начин Зунеката беше подходил по добър начин към него, към ето това момче на снимката. И му беше казал просто да си махне къщата по нормален начин, че е грозна, нали? Или нещо такова му беше казал. Нещо като такава градивна или креативна критика, нещо подобно такова беше. Която, нали, да му каже по нормален начин, той там почна да го псува, да го обижда на стрима, много тъпоти се случиха. Човека изкарва доста добри гледания, има доста добри абонати за такъв малък канал. Има 100 073 абоната. Като цяло описанието му е доста дълго, тъй че... май не е дълго като цяло. Здравейте, приятели! Смещо емоджи! Здравейте! Това! Обърнати ли личица ли са? Какво са това? И аз не ги знам. В този канал ще получите съдържание на гейминг и класация по-често гейминг. Интересно! Игри, които най-често ще играя: Fortnite, Minecraft, стила Brainrot. Очевидно. Документалки и класации може да очаквате също, от които между другото копира Вонстъра. Пак казвам, копира Вонстъра, братле, няма да лъжа. Казвам се Георги, качвам за кеф. Качва за кеф, братле. Майко.
Нека да му видим документалките. Пак какво ли различно има в тъмнейла? Копира Вонстара и направо си го копира жестоко между другото. Жестоко си копира Вонстара, няма да лъжа. Този е от AI, може би не е копирал, но пак се води, че го копира. Ето тук също леко копира, ето тук също. Тук между другото доста копира Вонстара, ще ви покажа и неговите тъмнейли, като стигнем каналът му, за който съм се абонирал. Да, копира ги като цяло, няма да лъжа. На този канал преди беше супер кринч, но той е изтрил видеята, в които е кринч, мисля, че. И няма как да се покажат или ги е пуснал частни, те да го знам. Бих казал, че каналът му не е чак толкова добър и не е чак толкова известен, за колко се мисли. Тъй, че ще му дам 8,5 оценка. Защото преди качваше просто отвратителни видеа, хейтеше ме и мен, и аз него съм хейтел, но в момента не искам да го хейта, нали? Просто казвам мнение, градивна критика, както Зонката казваше. Градивната критика означава, че просто нещо не ти хареса в каналът му. Ама той нали не трябва и да го приема на сериозно и да каже, да почне да ме обижда и да пише хейт коментари под видеото, а да си признае или просто да каже, че може да го подобри, да направи нещо ново в каналът си, както примерно стила Brainrot, че е играл с Бургер Данчо или нещо подобно такова, което да му донесе повече гледания от това. Преминаваме и към следващия ютубър, който мисля, че всички знаете, именно Ванко ЛЛ, който Пепи леко го копира, няма значение. Този канал е създаден, забравих да цъкна описанието, който се абонира 10 години, добър късмет, здравейте, аз съм Венислав на 21 от София. Браво! Ванеслав. Ванеслав. Добре. Всичко, което съм постигнал, съм го постигнал с много часове, старание и труд за всяко едно видео. Първите 25 000 абонати ги постигнах само с един телефон. Когато започнах канала, не вярвах, че имам шанс да направя дори 100 съба, но желанието и усилията ми донесоха този успех. Уникално. 100k subscribers достигнати на 28.09.2010 година, час постигнати за една година и 5 месеца, 28 дни. Тук направо си е направил цяла поредица, ако искате да четете, се абонирайте за каналът му и влезнете в описанието му и четете. Аз няма да чета, защото са много. Връзките му са Facebook, Instagram, Discord и TikTok, за които можете да влезнете в Discord, да го последвате, да го пратите покана във Facebook, в TikTok да го последвате, да се абонирате за каналът му, да станете член за каналът му. 99 евро е на месец члена. Аз не мога да си го купя, но ако мога да си го купя, с радост ще стана член на Ванко. Първото му видео, между другото, нека да видим кое е то. Пакнах 2 икони. Уникално видео. Популярното му видео играх с най-добрите българи на Brawl Stars. Окей, интересно. Аз съм го гледал, но да. Нека да преминаваме и към следващия канал, само да го открия. Да, следващия канал, хора, е Хайдута. Хайдута е доста добър ютубър като цяло. Даже очевидно е много добър в гейминга си. Описанието му го няма на канала, но това са неговите социални мрежи: Instagram, Twitch, Discord и TikTok. Да, последвайте го в Twitch, мисля, че имаше такава функция. Instagram има и TikTok и Discord, да му влезнете в групата там. Или сървъра, не знам. Най-старото му видео или поне първото му видео е: аз съм играч на Fortnite.
Да, нещо такова. Популярното му видео е отворих цели 10 Dead Boxes и няма да повярвате какво стана, лайфхак. Обаче хора, да ви кажа, на мен ми пресъхна гърлото И ми стана едно такова лошо буквално, майко. Трябва да пия нещо, защото ще пукна направо. Но като цяло оценка на Хайдута бих му дал средно за това, че 300 и колко абоната беше? И 50 абоната бих му дал 7,10, което е като цяло доста добра оценка за каналът му. Преминаваме към следващия, който е Криската, както знаем, братът на Алекс. Първият ютубър, който започна с Дани Студио и те го изгониха по-късно от каналът им. Има описание човека, кратко е и интересно. Здравейте, аз съм Криската, добре дошли в гейминг канала ми. За бизнес, имейл и инстаграм профил има, тук отдолу също го има, за който може да го последвате, неговият мърч да купите. Най-старото му видео между другото е Майнкрафт, но всички врати ме телепортират. Популярното е пранквам 9 годишния ми брат в Майнкрафт. 2,2 милиона гледания. Уникално. Уникално видео, хора, няма да лъжа. И екрана ми се завъртя. И сега не знам как да го върна. Макар че тук горе имаше ето тази функция. Чакайте обаче да видим дали ще се завърти. Майко, тук пак са ще се завърти, Като цяло бих дал за каналът на Криската. Колко да му дам на Криската, Ще му дам оценка примерно 9 от 10, защото е участвал в канала Dandy Studio. И това му е проблемът, хора. С такива кринч ютубъри да не се занимава като цяло. Между другото, видеото май не трябва да го правя много дълго, защото ще трябва да едитвам буквално бая. А има доста ютубъри, за които съм се абонирал и просто ще ви ги покажа по ето този начин, защото не ми се показват като цяло и буквално видеото ще стане 1 час, а то 1 час човек ще се едитне след 20 дни. Ето така ви показвам ютубърите, за които съм се абонирал. Има някои доста между другото някак си кринч, някак си готини. Но да, буквално за тях съм се абонирал. Ето да видите. Ето го зонеката, за който говорих. Има доста ютубъри, за които съм се абонирал. И да, мисля това да е от видеото. Надявам се да ви е харесало, ако така се абонирайте и чао. До нови срещи и се пазете!